ти ще вратиш за унощ ибица, че по късния, че с фарбата. Ти прибавай, ще имам тия да дам. Това стари, лай, виж ме за смелица. Мал, you're doing great. Помиши за фона. Дай. Ай, две лет назад. Съм в кой, кой. Uh-huh. This guy is good. He's going to make it. He's escaping. Yeah. Това като на Ботев стихотворението опаза се сянка гарван какво беше. Не, не гарван какво беше. Една му миеше лицето. Друга му пази от сянка. Жив е той, жив е там на Балкана. Може ли сте? Какво лага? Майде ли сте? А? Шата лага, какво е? Телькера ми е. You're almost ready. Very good. Yeah. How's it going? Speak English. Good, I thought, but it's good. Don't know. Quite good. Quite good. He's embarrassed to speak English. Why? How English is too bad. Не знам, какво ми фора. Не, здраве, здраве. Сами ноч. This ноч. Ох. Просто не треба, лей се, че гори огъня ла. Не убиваш тука? He's fast. Good. Good job. What? Good job. Ей, не убиваш какво по-лотина. Хубаво, че съм ти взял бъркопа. Те тук ми брали храна. Не, не, къде ще тази сте тренинска? Да, учка. Не, трябва правилно, но... Общо да бъде. I'm hungry. Ах, радо си завил огънчето.